И здравейте, зрители, аз съм Vegan 180. Тук чакам Сава Попов да звънне, ама май няма да стане тази. Ще на панталонките. Що така? Объркам винаги контролите. Опет диаманта си направя нищо. Ще сам пич. Как ме боли. Знаеш как ме хора, как ме боли кръг. Чакай, тук има един чест, това го... Цепил съм ги, тра-ла-ла-ла-ла, да. И може... Защо се метнах по тяфлите? Защо бъркам контролерите на тази клавиатура? Колко точки имаме? Супер. Ето, звъни Савата. Алло! Алло! Боби! Аз правя клип. Къде? Тук сега чакам те. Айде, бе! Скачай! Правя клипче, кажи нещо на феновете. Умри! Не. Умри! Не съм при тебе! Нищо. Няма да умирам. Я кажи нещо на зрителите. Йо, кака моля. Кака моля? Имаш ли дървета наблизо до теб? Имаш ли дървета наблизо? Да, тук има дървета. Чакай. Отиди при него и го почти да не чупиш. И като го почне да го чупиш, ми кажи, чуй. Така и то отвънка има още един. Не си при мене, да я макарай. Йо, глека моле! Я пак много кеф. Зрители... Йо, глека моле! Глека моле! Бате, глека Хора, моле! кажете ми дали ви кефи то Сава Попов. Я не му климамте. Кажи нещо за някаква смешка. И между другото имам двойка, но ще правим такова. Боби, ти разбрали последната задача? Сега не говори за задача. По математика? Да. Не. Аз сега 5 часа мъчих да направя нещо и накрая измислих решение. Знаеш ти измисли Аспарух. Чакайте малко, зрители за малко ще спра клипа да си оправя компа. Зрители, ето ме, бях са малко си спра клипчето. Кака моле, вака моле. Глека моле, шатрата, айде да глека моле. Се напикам от смех. Не, само не пред компютъра, че ще опикаеш хората и ще... Ще ги опикая, ако трябваше им се насера. Дишай. Спри. I'm thinking about... Кой се оригва така, ма? Сестра. Тя наполовина мъж, наполовина я. Какво? Въпреки, че ми е сестра. Бутнаха ме, Боби, че умре. Не, тук един ще го убия, един го убивам. Така ли ме пичага? Как се... Убий го и се метнах. Значи човек чуе нещо. Убих един? Ти си ме... Като ти кажа влизаш, чули? Да. Къде сте, бе? Тук на човек. Да, виждам те. Скок! Давай! Бързо! Не съм при тебе! Аз сега почнах. Човек, никога не скачаме, за няма смисъл да се трудиме. Говори като старче. Не! Бентах си пържолата. Не! Ти знаеш колко струва това? Знаеш колко струва, бе? Ще ти кажа колко струва. Едно влизане в Skywars. Колко? Струва едно влизане в Skywars. Как го получа? Леле. Павто се чупи, бе. Ние почахме да се убиваме тук. Един се метна. Не се метна. Добре, не се е метнал. Аз нямам! Метна се, добре. Връщам се думите назад. Гледай сега, топка тръгна към мене. Гледаш ли? Не мога гледам.
Не на тия, бе! Кой? Пешо? Как ли стоя? Метнах се! Човек, чуй нещо, защо шифта като го натискам не работи, а като го много лекичко работи? Това не го разбирам. Ай, скачай! Бързо! Арена морето! Колко хора са? 4 от 8. И аз така. Метнах си пътушките. Айде, не. И аз скачай. Че ще увелича чънковете. Те са ми на макс. Няма да е макс. Айде, 11 чънка, окей. Почнах току-що, между другото. Да, почнахме. Тук има ли честове, ме? Отдъхва нямам нищо полезно. Тук няма честове, ти кажа. Има един. Обаче само в мината май не съм сигурен. Аз мога да се метна. Аз дойдох тук. Имам ендър перла. Тъпа се при мене. На те виждам и построи нещо и направи летище. Летище ли да ти направя? Да, бе. Аз отивам... Виждам те, бе! И аз те виждам. Направи ми летище. Това летище е достатъчно. Изчакайте малко зрители. И ето ме, хора. Гаси. Добре, телепортвам се. Великата китайска стена. Не съм ли точен? Ти си тук. Добра, нищо. Ама трябва да се качиме горе, има един човек. What the fuck, що не как по-рано? Трябваше да ти кажа ли? Да! Може би така. Не знам. Да ми кажеш. Скачвам се аз. Аз скачвам. Пил. Ето го! Виждам го! Къде е мангала, бе? Ето го! Целя го са... Те са двама! Те са двама, човек! Къде, бе? Горе са! Къде съм аз? Бързо прибери се! Бързо, бе, идвай, човек, бързо! Няма с какво да дойда! Бързо, връщай се! Няма се връщам, идвай. Ще опитам се да намеря диамант или не знам. Идвай, бе, бързо, идвай, бе. Абе, връщай се, бе, моля те, бе, човек. Цепа ги. Един ме оцелва. Човек, бързо ела. Имаш ендър! Бързо! Има ендър, плаквай! Къде? Фак, тая чест! При мене, убиваме. Кучката, убиваме. Пак паднах. Умрях. Човека, ти казвам, идваш. Изгорях. Гличнах се. Я. Напиши лоби. Константине, чайте малко, че брат ми бута тук някакви глупости и се знае какво. Аз написах лоби и дойдох и се Skywars. И аз съм сега влизам, аз с Skywars. Що си направи такъв гуса? Какъв? Скачай! Бързо! Така най-го обичам. Да се гличне, при мен ли си? Ти бата имаш най-бавните реакции, така. Не бе, аз се телепортирах! Ето те, до мен си, успокой се. Къде си, бе? Виждам ти! Знаеш, че има един чест зад печките. Добре. Къде има чест? Да, зад печките знам, че има и... Знам ги аз то мапс. Да, се на кулата и вътре в кулата има. Дай, ти имаш един чест такъв. Да бе, имам. Почти. Имаш диаманти, 5 диаманта! Нямам един. Що не ти искам точка? Ти иска какъв кит си? Колко точки имаш? Имам ендър перла. То пусте. Обаче ще бери често. Имам 5 диаманта. Сега ще... Метнах се! Пил! Защо така? Човек, обърках контроля. Това е за... Не съм свикнал с една кой. Хора, това беше от мене. Аз бях Venom 180. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се, лекнете клипа. Кажи нещо за зрителите, бе. Няма какво. Пеш лепя. Кажи още нещо. Аре аз да ги направим по-смешно. Бързо! Кошари. The power of magic power. Добре, и това беше от мен. Дано ви е харесал. Бъбъ! Вечеря, Марияна.